Към нас се обърна младеж, който ни сподели, че е бил пребит преди повече от седмица. Какво всъщност се е случило, ще ни разкаже той в следващите няколко минути. Умишлено не показваме неговото лице, тъй като той е получил съвет от своят адвокат по една или друга причина да не разкрива изцяло самоличността си, така че в следващите минути ще чуете за неговия разказ. Разкажи ни какво се случи и кога. Здравейте, значи на вечерта на 24 септември се прибирах, бяхме излезли с приятели и се прибирам към вкъщи, вървейки точно в непосредствена близост пред входа. Бях нападнат от един мой млад съученик бивш, с когото сме учили в едно училище. Причината така и не ми е известна каква е. Не получих обяснение защо съм пребит, нападнат. Започна с юмрук в лицето, след което бях свален на земята. Бях ритан, бит с ритници, с юмруци, вследствие на което се наложи да бъда откаран в спешна помощ в град Казанлък. Оттам се наложи да бъда откаран в Стара Загора в болницата и оттам в Пловдив в лицево-челюстна хирургия, където ми бяха извършени операции на лицето с цел заздравяване на носа, пришиване на скула и устата ми също така, която беше разбита. А вие имате ли информация, кое всъщност е лицето? Имате ли информация дали полицията по една или друга причина го е задържала? Въобще, имате ли информация дали в момента се води разследване от полицията? Да, аз познавам лицето, което ми нанесе този побой. Относно полицията нямам никаква информация или да имам такава, тя е изключително скъдна, тъй като вечерта, когато бях в състояние да се обадя на родителите си да слезнат долу и да обясня какво се случва, ние се обадихме на 112, откъдето пристигна екип на бърза помощ и на полиция, като полицай, който беше дежурен тогава, няколко пъти се обърна към майка ми и е казал да се обърнем към кварталния. Това е било неговия отговор на цялата тази ситуация. От 24-ти, т.е. от вечерта на нападението към днешна дата, с мен не се е свързал абсолютно никой от служителите на реда по никакъв повод. Доколкото имам информация, лицето също не е било привиквано да дава показания или изобщо някакви обяснения за случилото се. Добре, вие как си го обяснявате това нещо? Това си е някакъв вид агресия. Вие по някакъв начин проявили ли сте някаква агресия към това лице, за да се стигне до там в вечерните часове? Къде всъщност виждате умисъл, защото това си е доста така крайно? Ами аз не намирам никакъв умисъл, обяснение в деянията. Както споменах, ние сме бивши съученици, познаваме се до толкова, доколкото просто сме се разминавали по училищните коридори. Като през годините съм понасял някакъв тормоз от него, но той е бил, в никакъв случай не е бил толкова жесток и никога не съм предполагал, че може да бъде толкова жесток. За мен е просто съм го считал като нормални тинейджърски отношения, нали? Минаваш, разминаваш с ученик, нещо не му е било на кеф днеска, той те е бутнал, казал ти е нещо, но никога не съм очаквал подобен тип агресия от съученик и то човек на моите години. И дори същата тази вечер, когато се засякахме, тъй като аз го видях, понеже той вървеше на отсрещния тротуар, очаквах, че ще има някаква агресия, вербална или физическа, но в никакъв случай не е такава жестокост. Добре, вие споменахте в предварителния разговор, че така сте губили съзнание на няколко пъти. Каква всъщност е оценката на медиците за състоянието ви? До каква степен сте били пребити? Ами, аз след като бях изписан от болницата в Пловдив, отидах да си изкарам съдебно-медицинско, където ми казаха, че съм с нанесена средна телесна повреда. Следствие на този побой съм с счупен нос, с спукана скула, с проблеми с венците, с отдръпнат зъб от венеца. И това е заключението на медиците. И също така устата ми, която е била разбита на три места, и е шита. Защо според вас полицията
можем така да го кажем, не се свързва вече с вас 7-8 дена, даже можем и да ги кажем 10. Има ли според вас някакво неглижиране от страна на Министерството на вътрешните работи? Ами, иска ми се да вярвам, че няма неглижиране, просто в България нещата се случват по-бавно, мисля, че това всички го знаем. Вярвам в системата, правосъдната и не само. И просто се надявам след този репортаж наистина Министерството да се задейства и да получим нужното възмездие. В заключение, още веднъж, нормално ли е подобно нещо в спокойна вечер, в която се прибирате към дома си, да бъдете прибит? Категорично не е нормално и никога не съм го намирал за нормално. Една от основните ми идеи с това интервю и да ви потърся за това интервю беше, че в следващата вечер, в утрешната вечер, на мое място може да бъде всяко едно друго дете, всяко едно друго момче или момиче и не дай Боже то да няма моя късмет и да бъде с много по-тежки последствия от моите. Затова и се обърнах към вас.